Стандарт Профил България, дружеството, което произвежда пълната гама каучкови уплътнения за автомобилната индустрия, стартира нова социално отговорна инициатива. С нея се цели служителите да получат допълнителни стимули и признание за своя труд. Да учредим награда за най-добра линия с най-добри производствени резултати, като критериите за тези резултати са строго определени. Накратко там влиза производителността на труда, влиза качеството на продукцията и въобще цялостното представяне на линията по течение на месеца. Тоест наградата ще е месечна, като ще има две изражения. Едното е нематериален стимул, то е преходен флаг, който ще бъде завоюван от линията, която има най-добри показатели, както ще има друга материална част, която вече допълнително ще се раздава на работниците. Наградата за месеца печели екипът, който работи на линията Ford K. Екипът е съставен от съвсем млади работници, които са на около месец и половина-два, заедно с колегите им, които са по-опитни. И то е един добър пример как може колектива, съставен от различни така и по възраст, и по опит хора, да постигне много добри резултати. Приемаме го много добре, защото това е стимул за всяка една производствена линия да продължава да се усъвършенства, всички да вървим напред и да може да доказваме максимума от своите възможности. Аз като началник смяна виждам, че специално тази линия най-добре се справиха и се надявам всички други да го оценят това и да продължават напред. Все по-добре и по-добре. Предприятието е много добро, като въобще, като условия, като към работника. Много добре се отнася към работника, много добре се отнася. И всичко е свързано. Храната е осигурена, много хубава храната, облеклото. Всичко е перфектно. Радвам се, че станахме и първенези. Много така ни на високо надигнаха самочувствието. Дружеството запазва тенденцията на растеж. За миналата година, 2011 спрямо 2010, растежа ни е 87% в изражение на продажби. Тази година също очакваме около 20% ръст. И ръстът е по-малък не заради друго, но вече сме ограничени от към производствени площи. Така че планираме и в близките две години разширение на завода от към сграден фонд. В продължение на добрия тренд, който имат миналата година, мога да кажа, че данните за първото тримесечие също са доста добри. Приключихме прямо тримесечие за 2011 с растеж около 20%, което е малко над планирания бюджет. И той ни дава увереност, че ще продължим по същия начин до края на годината, тъй като последните тенденции в нашия бранш е, че тази година общо взето ще има лек ръст в някои марки, продажбите имам предвид и се надяваме нашата фирма да се възползва максимално. Групата Стандарт Профил стана собственик на още един завод, базиран в Испания. Каофил Силинг е фирмата. Общо взето тя е така доста голяма на пазара и заедно двете фирми, Стандарт Профил и Каофил Силинг, ставаме втората по големина в Европа фирма за производство на автомобилни уплътнители с личен състав около 6500 човека и разпределена в 12 локации в над 10 страни. Тоест ние освен до сега, които имаме производствени фирми в Турция, в България, в Южна Африка, в Китай, допълваме вече с Испания, Марокко, Русия и общо взето има и едно смесено дружество в Китай. Така че той ни дава много голям така старт за тази година и поле за растеж и за по-добро обслужване естествено на нашите клиенти. През 2012 година Стандарт Профил България започва работа по два нови мащабни проекта. Fiat Idea, който ще се произвежда в завода на италиански автомобилен гигант в Сърбия. Втория проект е Amaro на Volkswagen. В момента в дружеството в Стара Загора работят 750 души. Заради новите проекти до края на годината ще бъдат назначени още около 50 работници.